в ДКЦ-1 Света Клементина има отговорната задача да ни разясни как да предпазим очите си от вредните влияния на слънцето и всъщност доколко вредни са те. Добро утро! Добро утро и на зрителите на Черно море. Радвам се да ви посрещна в нашето студио с разяснения наистина по тази важна тема. Разкажете ни първо какви са вредите от това лятно слънце. Вредите са доста сериозни. Сега на началото на летния сезон децата и по-възрастните пациенти са по-често навън в часовете от 10 до 4 часа, когато е най-силното слънце. Това, особено за малките деца, е особено вредно. При тях се получават много често такива алергични реакции на очите. Какво се изразяват те? Как може да разберем, че има някаква такава реакция алергична? Много често майките изкарват малките деца точно в тези часове, без никакви предпазни средства, без шапка с козирка, без слънчеви очила. Много често очичките на децата се зачервяват и те започват да търкат ученцата си. Майките не обръщат особено внимание на този факт и вече когато алергичните реакции се засилят, тогава те вече почват да търсят адекватна лекарска помощ. Съответно при по-възрастните пациенти също се получават такива алергични реакции и това нещо трябва да се предпази адекватно с медикаменти, но вече в по-ранния стадий, а не когато са настъпили тези алергични реакции. Всъщност, какво уврежда слънцето? Коя част от окото е най-засегната от тези слънчеви лъчи? Слънцето, в зависимост от спектъра на слънчевите лъчи, окото приема видимия спектър на лъчите, а този, който е невидим, инфрачервените и ултравиолетовите лъчи, съответно те увреждат окото. Тези, които са с по-малка дължина на вълната, това са ултравиолетовите лъчи, те увреждат повърхностните слоеве на окото, основно роговицата и конюнктивата. А пък инфрачервените лъчи, които са с по-голяма дължина на вълната, те увреждат по-дълбоковите слоеве на окото, като лещата, ретината и стъкловидното тяло. И до някакъв момент са поправими тези всички поражения, които могат да се случат. Точно това исках да кажа в началото, че всичките тези неща, които се получават върху окото от слънцето, са поправими, ако се започне профилактично лечение още в началните стадии и съответно адекватно в по-късните стадии. Това е проблема, че нашите пациенти не търсят, когато вече нещата са се задълбочили и ние по-трудно реагираме на създалата се ситуация. Искам да кажа за малките деца. Първо, майките да избягват да ги изкарват в часовете с най-силно слънцестояние от 12 до 4 часа. Задължително да имат, както споменах преди малко, шапка с козирка и ако е възможно при по-големите дечица да има слънчеви очила. Майки, които знаят, че децата им са алергични към слънцето, трябва да започнат профилактиката още в началните месеци на силното слънцестояние, т.е. от пролета. От месец април, май да се започне профилактика, а тези, които не са наясно, че децата имат такъв проблем, могат в по-късни етапи да посетят офталмолог и да се консултират и съответно вече да са подготвени за следващите години. Както казахме, първите симптоми са зачервяване на очите и търкане на очичките. Търкат си децата очичките и започва едно силно сълзене на очите. Като споменахте слънчеви очила, да обясним на нашите зрители как можем да си изберем подходящи слънчеви очила. Не всички предпазват, предполагам. Не е достатъчно само тъмно стъкло. Не всички предпазват. Основната грешка на голямата аудитория, която си купува слънчеви очила, това е, че те купуват очила от всякакви възможни места, от будки, от сергии, от пазара, от оптиката съответно. Ние препоръчваме очилата да са единствено от специализирани оптични магазини. Защото в тях тези очила са с сертификати и в тях има съответно UV защита, а в някои слънчеви очила има поляризационни филтри.
Тези очила, които са от обикновените, от сергиите очила, те са с... много често нямат никаква защита в тях и са само единствено стъклата им затъмнени. Това прави зеницата да се разширява в допълнителна степен и лъчите още по-вредно навлизат в окото. Вместо да правят точно обратното, да правят защита върху ретината. Тоест те се оказват вредни в даден момент, вместо да ни помагат. Да, точно така. Оказват се по-вредни, отколкото ако носиш слънчеви очила с защита или ако изобщо не слагаш слънчеви очила. Тоест, ако са очила, които нямат защита, не трябва да се слагат. Те са противопоказани. Това не го знаех, между другото. Уж мислех, че знам доста неща, но явно това съм го пропуснала. А има ли особени грижи, които трябва да се полагат през лятото от хора, които носят лещи? Аз нося лещи и ме интересува живо тази тема. Значи контактните лещи за пациенти, които носят такива, трябва много да се внимава, особено при посещението на басейни и посещението на морето, на плажа в момента. Хубаво е контактните лещи да са с UV филтър, както и слънчевите очила. Сега фирмите предлагат и такива лещи с UV защита. Трябва много строга хигиена на ръцете, много внимателно почистване на лещите и трябва по-внимателно при къпане и при подводно плуване. Особено трябва да се слагат допълнително върху контактните лещи водни очила, за да не се предизвиква реакция на окото, като конюнктивит и така нататък. Да. А те самите представляват ли някаква, макар и минимална защита срещу тези вредни лъчи на слънцето? Нали? Да. Все пак е нещо допълнително върху окото. Контактната леща, която има UV филтър, тя предпазва от вредните лъчи на слънцето. А лещи, които са обикновените, те не оказват никакъв ефект като защита на окото. А за диоптричните очила има ли нещо по-специфично за летния сезон? Ами диоптричните очила могат да се направят също така с затъмнено стъкло, фотосоларни стъкла се казват. Те се на слънцето, когато излезе пациента, стъклата се затъмняват, а когато е в вътрешно помещение закрито, очилата стават по-светли стъклата. По този начин също се получава такова предпазване от UV лъчите. Споменахте басейните и морето. Какво влияние оказват те върху очите, вече когато няма контактни лещи? Значи басейните, първо много често имаме пациенти, при които се получава такава алергична реакция от химикалите, с които се почистват басейните и съответно водата, която се пречиства, хлорирането на водата. Там се получават едни химични конюнктивити, които бавно се излекуват. А също така много често чрез водата се пренасят вирусни и бактериални конюнктивити. Когато се зачерви окото при посещение на басейн, когато се получи секрет, веднага трябва да се потърси офталмолог. Ако пациента носи контактна леща, веднага трябва да се свали тази контактна леща и също веднага да се потърси адекватна офталмологична помощ. Има ли случаи, в които някой конюнктивит не е заразен? Или във всички случаи е заразен? Повечето случаи са заразни, особено сега имахме епидемия от вирусни конюнктивити. Вирусът има определен цикъл на развитие и в момента имаше такава епидемия с много изразени конюнктивити, които много дълго и протрахирано протичаха. Около месец имаме пациенти, които не успяхме да излекуваме, но всичко в крайна сметка си идва на мястото, когато се посети офталмолог естествено и когато се приложат адекватни мерки. А тук има ли възрастова група, която е по-засегната от тези вирусни конюнктивити? Ами специално при вирусните нямахме някаква особена възрастова група, всички бяха засегнати и деца и възрастни. Много често споменаваме децата в тези разговори, няма как да е по различен начин. Малко ще изместя темата, мисля, че много ясна информация дадохме за това лятото как трябва да процедираме, но кога трябва да е първия преглед при офталмолог на едно дете? На едно дете. Ами, сериозен, но проблема е доста сериозен, защото много често децата посещават офталмолог чак към 10-12 годишна възраст, когато много от заболяванията на окото се пропускат. Първия преглед се смята, че трябва да се направи още след родилното отделение, след АГ-то. Разширяват се зеничките и се оглеждат точните дана на детето. Ако това не може да бъде извършено, задължителният преглед, който го правим, това е вече когато детето направи 3 годинки. Тогава то може да отговаря на картинките, може да застане на апарата. Има едно заболяване, то се казва амблиопия.
Това заболяване, когато се открие до 7 годишна възраст, то бива лечимо и се постигат някакви така добри резултати. Ако това заболяване се открие в по-късна възраст, след 7 години, тогава вече много трудно се постига зрение на окото. Амблиопията, това е мързеливо око. Едното око не вижда и понеже с другото оченце детето вижда, и майката не може да разбере, че има някакъв проблем. Това единствено се открива при профилактичен преглед. Следващия преглед, който трябва да се направи, е преди детето да постъпи в първи клас, в предучилищната възраст. И така. Ами, аз не знам доколко родителите са отговорни към тези прегледи, защото личните лекари имат така или иначе ангажимент. От училищата изискват здравни карти, картони и личните лекари правят някакви изследвания такива на очите. Тук проблема вече е с направленията и с здравната каса, защото личните лекари правят такива профилактични прегледи, някои от тях, не всички, на едни картони в кабинетите. Това са едни таблици, които нито е спазена дистанция, нито нищо. И така, мисля, че трябва майките да знаят, родителите на децата трябва да знаят, че задължително трябва да се посети офталмолог. Да се няма доверие на личния лекар специално за офталмологичния преглед. Защото той е много специфичен, има много неща, които се извършват на апаратура и трябва да се направи по този начин. Аз искам само да кажа, че специално за малките деца, прегледите са безплатни с направление по здравната каса. Ние при нас в ДКЦ-1 имаме изключен договор с здравната каса, така че с едно направление за офталмолог осъществяваме прегледите абсолютно безплатно. По ваши наблюдения от практиката ви, има ли много деца във Варна с проблемно зрение? Има доста деца. Има и доста деца с амблиопия, които ги откриваме в по-късна възраст, което споменах преди малко. Това мързеливото око, което се открива чак след 7 годишна възраст и резултатите са много по-трудни за изпълнение, като започнем да се вземаме с детето толкова късно. Добре, то не се ли криви това проблемното ученце или да дава някаква индикация? Много често изобщо не се изкривява и няма никакви индикации, защото детенцето гледа с другото око и по този начин компенсира и защо не може да се прецени. Много малко от децата изкривяват ученцето и тогава вече това се открива в по-ранна възраст. Може ли, понеже вие само така споменахте, може ли да се възстанови, ако е преди 7 годишна възраст, зрението на това око? В смисъл, не знам точно на какво се дължи това. Ами ние изписваме очила, правим упражнения, затваряме окото, тренираме това болното око, което не вижда да започне да гледа. Имаме доста добри резултати. Постигаме някой път 80-90% зрение. Това може в бъдеще да окаже влияние върху много професии, които иска това дете примерно да изпълнява, които ще го затруднят, ако зрението на окото е ниско и не може да се възстанови по никакъв друг начин. Понеже децата в една определена възраст много се притесняват да носят очила, да задам и такъв въпрос. Кога най-рано могат да бъдат поставени контактни лещи? Ами това е строго индивидуално. По принцип, носенето на контактни лещи е свързано с доста добра хигиена на ръцете. Затова препоръчваме към 12, след 12-13 годишна възраст. Иначе като противопоказание няма противопоказание и по-малко дете да носи. Примерно на 10 години. Имаме и такива случаи, които майката не иска детето да носи очила и иска да е с контактни лещи. Но малки са, на 10 години са малки. Към 12-13 годишна възраст се слагат контактни лещи и вече по-късен етап може да се направи лазерна операция за премахване на диоптър. Каква успеваемост имат тези операции? Пак ли е индивидуално? Лазерните? Ами не, в 100% са възвръщат зрението, да. Зависимост от големината на диоптъра. Интересен разговор водим с вас, доктор Грънчарова, и това, което е най-важното за нашите зрители да запомнят, особено за тези от вас, които са родители, че не трябва в никакъв случай да пропускат профилактичните прегледи на децата. И още нещо друго, не си купувайте слънчеви очила от сергиите, просто защото те, освен един така визуален ефект, по никакъв друг начин няма да ви помогнат. Напротив, както разбрахте, ще ви навредят дори. Това беше един полезен урок и за мен. Благодаря ви за този разговор. Пожелавам лека работа и в този момент апелирам към всички пациенти в момента, струпани пред кабинета на доктор Грънчарова, да не се изнервят. Освобождаваме я, сега идва. А вие останете с Утро в нашия град.